Здравейте! В този урок ще ви обясня как да умножавате цели числа. Винаги когато умножавате две положителни числа, а отговорът представлява положително число. Имате 5 по 2. Това число не е в скоби, което означава, че е положително. Знак за умножение. Това число не е в скоби, което означава, че е положително. Винаги когато умножавате две положителни числа, отговорът представлява положително число. Това число не е в скоби, което означава, че е положително. Или все едно на 5 места имате по 2 лева, общо имате 10 лева. Имате 3 по 10. Това число не е в скоби положително, знак за умножение, това число не е в скоби положително. Винаги когато умножавате две положителни числа, отговорът представлява положително число. Все едно на 3 места имате по 10 лева, общо имате 30 лева. Как стоят нещата, когато умножавате две числа с противоположни знаци? Винаги когато умножавате две числа с противоположни знаци, отговорът ви е отрицателно число. Имате 5 по минус 2. Това число не е в скоби, което означава, че е положително. Знак за умножение. Това число е отрицателно. Какво правите тук? За момент си представяте, че двете числа са положителни. Имате 5 и 2. Умножавате двете числа, получавате 10. Просто пред десетката поставяте минус. Защото винаги, когато умножавате две числа с противоположни знаци, отговорът ви представлява отрицателно число. Тук все едно на 5 човека дължите по 2 лева, общо дължите 10 лева. Ще ви запиша още няколко примера. Имате минус 10 по 2. Това число е отрицателно, знак за умножение, това число не е в скоби положително. Умножавате две числа с противоположни знаци. За момент си представяте, че двете числа са положителни и ги умножавате. 10 по 2 е 20. Просто пред 20-ката поставяте минус. Защото винаги когато умножавате две числа с противоположни знаци, отговорът представлява отрицателно число. Все едно на двама човека дължите по 10 лева, общо дължите 20 лева. Следващия пример е 7 по минус 3. Отново умножавате две числа с противоположни знаци. За момент си представяте, че двете числа са положителни и ги умножавате. 7 по 3, 21. И просто пред отговора поставяте минус. И сте готови. Имате минус 2 по 4. Умножавате две числа с противоположни знаци. За момент си представяте, че двете числа са положителни и ги умножавате. 2 по 4 е 8. Просто пред осмицата поставяте минус, защото отговорът ви ще представлява отрицателно число. Как се умножават две числа, две отрицателни числа? Винаги когато умножавате две отрицателни числа, отговорът ви представлява положително число. И сега ще ви дам няколко примера. Имате минус 5 по минус 5. Отрицателно число, знак за умножение, отрицателно число. Какво правите? За момент си представяте, че двете числа са положителни. 5 и 5. Умножавате двете числа, 5 по 5 е 25 и сте готови. Винаги когато умножавате две отрицателни числа, отговорът ви представлява положително число. Тук, в този случай, 25-ицата не е в скоби, което означава, че е положително. Следващия пример, имате минус 10 по минус 2. Умножавате две отрицателни числа. За момент си представяте, че двете числа са положителни и ги умножавате. Получавате 20 и сте готови. Отговорът ви е положително число. Умножавате две отрицателни числа, получавате положително число. Имате минус 3 по минус 2. Умножавате две отрицателни числа. За момент си представяте, че двете числа са положителни и ги умножавате. 6 и сте готови. Имате минус 14 по минус 2. Умножавате две отрицателни числа. За момент си представяте, че двете числа са положителни и ги умножавате. 14 по 2 е 28. И сте готови. Как стоят нещата с нулата? Само да си изтрия дъската и ще ви покажа. Имате 0 по 2. Винаги, когато умножавате по нещо нулата, отговор, крайният ви резултат е 0. Тук все едно имате на двама човека дължите по 0 лева. Общо дължите 0 лева. Каквото и да умножите по нулата, крайният резултат ви е 0. Имате
0 по минус 3. Каквото и да умножите по нулата, крайният резултат е 0. Все едно на 0 човека дължите по 3 лева. Общо дължите 0 лева. Имате минус 8 по 0. По каквото и да умножите нулата, крайният ви резултат е 0. Имате 0 по 4, което е равно на 0. Имате 0 по минус 3, което е равно на 0. По каквото и да умножите нулата, крайният резултат е 0.